Господин Иванов, тръгвайте се. Загуба, коментара за мача. Значи, влезнахме в мача, не мога да така да определя дали те момчета с прекалено самочувствие влезнаха в мача или прекалено стресирани. И не учудващи за нас първи 20 минути. С една така дезорганизация в защита, бих казал направо, че цялата защита може би нямаше първите 20 минути. Може би така първия гол в тая първа, втора минута ги стресира. След това, след четвъртия гол малко се поуспокоиха, макар че до четвъртия гол имахме едно положение, което можеше да се върне в мача пред 2 на 0. Изтървахме още едно положение в края на първото полувреме, което така може би ще да им повлияе добре на момчета. През второто полувреме излязаха психически освободени, поговорихме с тях на полувремето. Опитахме се така да ги поуспокоим и да покажат това, което могат. За нас едно добро второ полувреме и ни първи трагични 20 минути. Преобразен отбор излезе през второто полувреме. На какво го давате? В края на първото града, но още с началото на второто, два гола, имахте възможност дори и за трети. Може би така след разговора се поотърсиха малко психически. Все пак ние градиме почти всяка година нов отбор. Така от този отбор от предната година излезнаха 5-6 момчета, така по-опитни. Половината отбор, с който играхме днес, е може би за първи, втори път играят мъжки футбол. И може би това им повлия първите 20 минути. Хубавото е, че въпреки резултата, защото 4 на 0 не е малък резултат, успяха така да се дигна психически, да и с два гола да се върнем в матча. Имахме едно положение, ако беше станало 4 на 3. Може би така ще стане по-интересно и за нас самите, и за публиката. Вярвахте ли, че може да стигнете поне до частичен обрат? Сам казахте, то не беше едно, две, три положения, имахте за 4 на 3. Сега, ако кажа, че нали, на 100% съм вярвал, може би ще излъжа. Надявах се. Няма треньор, който да не се надява при негативен резултат, нали, да се случи, да създаде положение, да се вкара гол, да се върне в матча. Няма такъв треньор. Радостно е за тези момчета. И може би още малко, ако бяха се повярвали, можеше резултата да е съвсем различен. Благодаря.